Аз имах време. Има. Поздравени, добър вечер. Нахамо се на небишки хвъртових сидам. Були знани, който пребивалище свитега Миклаужа. Нахамо се точно пред урайте тук и паше доказ. Днес е 5 децембър, али Миклаужа вечер. Упамо да иду дома, па да сме право прошли, па кай пъймо. Маска им кърбар пустила ме тако зибе, да. Па ще заради хигиена. Пемо, пемо! Емо, топло, светло, кой за пема да нам се препихна. О, цапати, жена, щима ли? Къде му се пречеквам? Облеке, злата палца, пемо. Сега злата си запърта. Ей, пазучи, пемо. Добродошли, добродошли, поздравени, здите се премнажени, изводите кър за миза. Е дълга път за вами. Я, злати ли от рикърта шко, че не деляш фитнес вайн? Я. Чакте, я съм вам неки преправо. Се ми е здия да бъсте отровени па презембли. Тако да, ем чай. Топо чай, че като да не паса. И па пританке. Зда не ме нахлите, опред това с Николавам пречем. Се могоче сте на него лидер. Торе, спомна им какво не зачнем. Миклауш, свети Миклауш, свети Николай. Ще много друга имена, па како най-борш? Но, сицар, съм рез светник па шкаф, ампак свети Миклауш по чисто реду. Но, добро, свети Миклауш, како се спопадате с противоронскими укрепи, с корона само? Како то умеюе ваше дело? Колко е здай фъркерия, по домачи поидам? Я, гледайте, тук и пърна се навесих, тече все тко кът скос. Тко ле, писам, гледайте, вам лахко кажем, и на то не, той само данашен. Добивам бе же цел месец от друг писма. Потем, у Дунаванц, мамо тут велик дела, па пешкоте печем, все готово сте великът видел наш небо, колко е лепо ужарен. То са наши печици, така да най-бърз за курене. Дъргач па, хвала Богу, да вам свое ангелчке да ми помагаят, дъргач не безмогу сега. Колко па Бог подим летос то? Обичайно отроки обищите от циркви, на домових летос па все каже да ти му не бо тако. Како се бо летос то изведло? Я, гледайте, тако ли бъм рекол, а не? Се бомо тук ми, јас сам прилагодил размерам. Здеј, у начорто мамо с мојим спремством, звестму, торе и с Парканом, па с Ангелчком, да бомо шли по свет, чрез усако вас, мим хише, ен благослов дал, сей, на концем реш, как, он па жи благослову, се веде дарила, бој па прошле по поште, едно бо Небешки експрес, то бо една варианта, да друга варианта бо бо наше поште. Все са поштере придна, бо я тут то износил все. Зело лепо, капа, како не се отроци приправа на въз? А Бога, като сте благословили, како не почакаю с кашеним знаменем? Гледайте, яс все отроки плавам да са приднат, колкото здай, да ме почакаю на балкон, да гледаю, махаю. Се веде, дарила бъдо добил, колкото съм ви прех рекол по пошт. Змолил некъв и на мой празен, па на мой вечер. Тако да, той отпросам. Па би се дано мърда говорите с какшен от ваших помощников. Ви имате съвида боле право с папирология, па би ради видели тоди какшено практично дело. Я, гледайте, донес и цитър же познам, ако съм препричан да кашен ангелчка ще ловима, че хочете. Гресте в казвано, бомо ще кога среча. Супер, гремо, не? Пеймо! Ух, чеправ, лейте, видам, ура е же велик. Яс се морам ще прецей ствари на щимат, то ли до конца уредит. А въз ока правство да гресте ви кър сами напрей. Сей, дали уклейт, уделаван си ангелчък, зикър кашен. Тако да, потем се па ще късне видмо. Яс бом па ще то ли до конца делал, ка се приправо. Супер!
No, hvala vam za vprašanje. Se mi bojo pokazali pot. Tako, tako. Kar. Se vidimo. Nasvidenje. Po domače je gas, Eriku. Saj naše. Ona barva je, kukr, da ne ti bo, pejmo, vse v copatki, pa imamo kaj v svinare. Pejmo, še malo. Na njim reku, da so andrački, pejmo. To so pa farki. Dobro večer, ampak ste pa tudi že mi kravžega sprista, kaj ne? Znate povedati tudi, kaj je slovenski, da? Mal! Mal! Moli, boste letos tudi tako otrokom govorili in jih spodbudili k molitvi? Pa je naporno, letos je verjetno več daril. Kaj pa povrednih otrok je tudi več? Hvala vam, ne bom več kradla časa. Sedaj pa, če bi lahko... Ne, leto se korona. Sestri! Ki pa so angrški? No, hle, pa morajo biti angrčki. Biti del kravžega spremstva, to se zdi zelo razburljivo, pa je. Kako ohraniti tako funkcijo, kako jo dobiti? Ja, mi parte futuram. Munere delur tibi na senti se totam vidam servas laborant. Kako bo je letos? Korona situacija, je veliko dela novosti. Ja, ilik est multus of traffic holusani. Tamen un non esta magnus brasios pro me. Omnis anus set novi aliquid aldenum nit. Kaj pa pri dni poredni? Bo li to staja razporeditev bo ali ne bo? Staro multum datum est acuma sat asidae parates. Hansere saluit pro tistis spomnem. Un probi sunt protora. Hvala, ne bomo vas več motili. Upam, da vam je bilo prijetno in vam je bilo zelo. Sej ti mi tlačo nekaj bo smel. Torej ga bomo pričakali. Pohitimo! Klavžev spremstvo gre na pot, se vidimo danes večer.